Здравейте от базата ни в София. Днес ще ви дадем малко повече информация относно услугите, които предлагаме за автотърговци и за крайни клиенти, както и ще ви покажем някои важни неща относно процеса по закупуване на автомобили от Канада и САЩ. Приятно гледане! Докато колегите навън разтоварват контейнерите, аз искам да ви разкажа малко повече за бизнеса ни и услугите, които предлагаме. Повечето от вас сигурно знаят, че ние сме един от най-големите вносители на коли, мотори, АТВ-та, УТВ-та, джетове, лодки и всякаква друга техника от Канада и САЩ с над 2000 юнита на година. Дългогодишният ни опит и лоялността ни към клиентите са ни направили предпочитан партньор при вноса. Независимо дали сте закупили автомобила сам и искате ние само да го доставим и обмитим, или искате да ползвате целият процес от закупуването до доставката да бъде извършено от нас. Ето и част от предимствата, ако използвате нашите услуги. За автотърговци даваме пълен достъп до всички търгове, за да можете сами да си наддавате за желаните от вас автомобили. Съответно, ако имате клиент, който иска да му намерите конкретен автомобил, вие ще имате пълен достъп, ще можете сами да играете на търга, или съответно, ако човека иска да бъде закупен от автокъща, ние ще ви дадем съвет и процедура как е най-лесно да закупите този автомобил от съответните автодилъри в Канада или САЩ. Ако пък сте краен клиент, търсиш нещо за себе си, ще съдействаме да намерите подходящия за вас автомобил на желаната от вас цена. Също така ще ви дадем достъп до уникална система за пълен тракинг, за да можете по всяко време да знаете какво се случва с закупените от вас коли. И така, ако най-после сте решили да закупите автомобил, сега ще ви покажа първите стъпки, които трябва да направите преди да се свържете с нас. Естествено, може и първо да се свържете с нас и после да почнете да търсите по сайтовете, но това видео се надявам да бъде полезно за тези от вас, които не знаят в кои сайтове да гледат, какво точно да търсят, как да смятат разходите средно до България. Така че, приятно гледане! Като за начало отивате на нашия сайт, който е www.atlanticexport.eu и след като е заредил, отивате в раздел услуги. В раздел услуги ще видите всички сайтове и търгове за автомобили в Канада и САЩ. Първия раздел са търговете за автомобили с щети, втория раздел са сайтове от рода на Mobile.bg, където са за здрави автомобили от автотърговци. Започнем с търговете. Impact Auto, бившия Impact Auto, който вече се нарича Insurance Auto Auction Canada, и както и Insurance Auto Auction САЩ са една и съща фирма, просто Impact Auto е в Канада, а Insurance Auto Auction е в Щатите. Ако отвориме Impact Auto, както виждате, той ни препраща в Insurance Auto Auction Canada. Съгласявате се с куките на сайта и може да започнете своето търсене. За да направите това, отивате на Advanced Search, където ви дава филтър да ги търсите по марка, модел и така нататък. Нека изберем, например, Audi. Селектирате Audi, може да си изберете и конкретен модел от този филтър, а може и да пуснете всички аудита. Както виждате, те не са толкова много, само 61 броя за тази седмица. И след това селектирате Apply Filter. Можете да изберете 100 реда на страница, който ще ви даде всичките коли на една страница. Най-отгоре започва с автомобилите, които са най-нови по година, и като скролвате надолу ви дава по-старите. Нека изберем за пример това Audi Q5 от 2020 година, натискате върху линка и то ви го зарежда. Както виждате, той е с малка щета отпред в дясно, сравнително здрава кола. Можете да си разгледате снимките една по една от тук.
А също така можете да натиснете и на видеото, за да ви отвори видео на мотора как работи. Изчаквате малко да зареди, видеята зареждат малко по-бавно. В случая това работи перфектно, можете и сами да ви спираме. Ако искате да видите друг автомобил, просто затваряте този прозорец, който ви е отворен и продължавате вашето търсене надолу. Audi A4 от 2019 година. По същия начин отваряте си линка, има видео, има снимки, има информация относно каква е щетата, на колко километра е, с какъв мотор е и така нататък. Ако някой от тези автомобили ви допада, искате да го обсъдим, отваряте го, копирате този линк тук горе, Ctrl+C и ни го пращате по Viber, WhatsApp, Signal, Facebook, Instagram, email, няма значение. Всеки един от тези канали може да ни го изпратите. След като сте разгледали този сайт, може да се върнете обратно в нашия сайт и да отворите някой друг от търговете. Например, Insurance Auto Auction САЩ. Отново натискате върху линка, той ви го зарежда. След като отворите сайта, може да видите търсачката в него. Тук търсенето става доста по-лесно. Просто пишете желание от вас марка и модел, примерно BMW 340. И ви изкарва всички налични BMW 340 за тази седмица, като ги подрежда в ред. Най-горните са предстоящи на търг. В случая няма толкова много, може би не е разбрал добре какво търсим, затова пробвате пак BMW 340 i с разстояние. Ако не стане по този начин, ще ви покажа и друг начин как може да търсите. Така, пак само 2 броя за тази седмица. Така, ако вашето търсене не сработи по този начин, тогава можете да отидете на филтъра тук, да изберете Make, BMW, модел 140. Да, в случая има за тази седмица само 2 BMW-та, така че това беше такъв пример, в който няма много такива автомобили. Нека да пробваме с нещо друго тогава. BMW X3. Да видим дали ще изкараме повече резултати. Да, в случая изкарахме доста повече резултати. Избирате си този, който ви харесва. И по същия начин, както преди малко видяхме, можете да разгледате снимките тук отдолу, а както също можете да видите и видеото. Цъкнете на този линк тук. Когато сте разгледали и този сайт, може да се върнете обратно в нашия сайт atlanticexport.eu. Изчаквате го да зареди. Отивате в раздел услуги и продължавате с вашето търсене. Както виждате, има и доста здрави коли по тези търгове, не всички са с някакви супер големи щети. Ако пък искате абсолютно здрав автомобил от автокъща с история и така нататък, върнете се отново в нашия сайт и слезте във втория раздел, където са автомобили от автодилъри в Канада. Най-добрите сайтове, които може да гледате, са Kijiji Autos или AutoTrader Canada. Нека да започнем с Kijiji Autos. Отваряте го и тук също така имате филтър за марка модел. Примерно избирате Mercedes, избирате си модел, примерно А-класа и натискате върху резултатите. Изкарва ви всички налични Mercedes и А-класа в Канада. Ако ви хареса някоя, цъкате върху линка, отваря ви я, разглеждате, ако ви е харесало, отново копирате този линк и ни го изпращате по Viber, WhatsApp, Signal, email, Facebook, Instagram и така нататък. Да се върнем отново в нашия сайт, за да ви покажа и другия сайт, AutoTrader Canada. Той е малко по-специфичен. Съгласявате се с кукитата, избирате си марка, примерно Hyundai, модел Ioniq 5, примерно. В случая тук ви иска пощенски код. Най-лесният ви вариант е да отворите и да вземете пощенския код на нашия склад в Канада. За целта написвате ALCO Impex Inc. в Google
И тук може да видите пощенския ни код. Селектирате този пощенски код, копирате го и го поставяте в това поле тук. След това вече ще можете да разглеждате автомобили в цяла Канада. Отново, ако ви хареса някой конкретен автомобил, пращате ни линк, ще го обсъдим, ще ви дадем калкулация колко би излязъл до България и вече ако ви устройва, можем да продължим с покупката на автомобила. Ако пък нямате време да се занимавате с това и не искате вие сами да си търсите автомобила, искате някой друг да свърши това вместо вас, звънете ни, ще ви препратим към някой от нашите партньори, те ще ви обърнат внимание и ще ви намерят подходящия за вас автомобил. Това са основните неща. Ако вече имате някакви допълнителни въпроси, не се колебайте да се свържете с нас. Ако това видео е било полезно за вас, шервайте ни, лайквайте ни Facebook, Instagram, YouTube, TikTok и навсякъде, където ни намерите. Това е много важно за нас. Благодаря за гледането.